а сърцето и ума ваши съветници. И не забравяйте, оставете по едно отворено прозорче в душите си за хората, които ви обичат. Честит съпруг! Честите съпруга! Бъдете винаги до тях и ми помагайте. Честито комисия! Хляба, майче, залата, човека. Той с любов и радост те завесе. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода срещнаха ви с песен. Тази песен нека да се носи по свят богат, обсипан с мечти. И питайте от майчината пита, мир живейте, чак до средни. Огънят на семейното огнище се предава на снахата с пожелание. Този огън невяство изсушава и пеленките на своите рожни. На този огън невяство стопля и премръзналите ръце на своя стопанин, когато се връща към този огън невяство изсушава и сълзите си, когато мъка убие сърцето ти, и пак намирай сили да се усмихнеш. А сега за добруване, за честити дни в мир и сговор на вашето семейство, на здраве и за много години. Горчиво беше виното, нали? Горчиво е! Горчиво! Църквка! Щайни родители, представям ви младото семейство от Петкови. Приемете го с много топлина и много обич. Предайте опита и мъдростта на вашите години, за да изградят своето щастливо семейство. И в този празничен ден, уважаеми родители, приемете нашите благопожелания за дълголетие и здраве. И нека от днес нататък във вашите семейства да цари само радост и щастие, поднесени от вашите деца, от вашите внуци и правнуци. Честита радост! Сега семейство Петкови ще приеме поздравления най-напред от своите кумове, родители и всички гости. Весел празник ви желая!